Тя не се страхува да бъде всичко, което си представи, а той тръгва неочаквано по стъпките на баща си, занимавайки се със строителство. Тя обича усмивката му, а той дългите й крака. Мария Силвестър и Владимир Караджов ни поканиха на специалната фотосесия преди старта на третия сезон на бригада Нов дом, а екипът ни се оказа част от специален момент за Мария Силвестър, която празнуваше своя рожден ден. Много е красиво. Шот! Много обичам каши, извиняй. Ние сме като едно семейство и емоцията, която изпитваме заедно, докато правим това предаване, освен че тя е преплетена и с историите на хората, съответно ние си живеем заедно, буквално целият този екип. 14 цвята. Да. Как стана сполучаването на екипа с Караджов? Много бързо. Аз този човек в мига, в който влезе за първи път в стаята и когато ме запознаха с него съответно, просто в мига, в който влезе, той влезе с една огромна усмивка и аз го видях и казах, ами да, с този човек аз мога да работя. Той ако влиза така, без да ме познава, без да знае кой е в стаята, с тази усмивка съответно, означава, че няма никакъв проблем. Искам много бързо да се пренесе. Е, той хладилник от хола в кухнята. Не ме гледайте така, няма никакво време. Добре, той ще се пренесе толкова. Какво си помисли за нея първия момент, в който я видя? Със сигурност бях много впечатлен. Тя е висока, с едни големи крака, усмихната, гледате странно. Хубаво впечатление прави. Както изглежда, че нещата са невъзможни да ги направи, в един даден момент се мобилизира, изважда от себе си някаква роля, която изиграва страхотно и ти си такъв. Жабето, къде стигна? До подкривата круша, да ти кажа, ама ще го направя. До към 11:30 ще искаш ще стане. А не може ли да е по-рано? Мария има огромно желание за това и аз не толкова давам уроци, колкото просто я насочвам към някои неща, които са правилни за това, което прави. Как да бъде и тя доволна от всички тези неща. По цял ден сме там, заедно. Знаем на кой кога му се ражда дете, празнуваме, кой му рожден ден. Няма значение какво се случва, но ние сме заедно. Вие срам. Как не ви е срам? Тотално ме приехте вече като един от вас. Един. Имахме един много особен момент, много сантиментален. Това е последното изпращане на бригадата, на последния епизод всъщност, който сме заснели. Едно ми беше трудно. Просто изведнъж дни сълзи, като почнаха да се стичат и не мога да спра и не мога да си кажа анонса. И гледам тези момчета и са застанали е така всичките и сме участвали заедно в това нещо. И то сега е финала и ние няма да се виждаме после там известно време. И ми беше много сантиментално. Защо си най-чиста пак днеска? Моля, защото се мия през цялото време. Винаги се шегуваме на темата мъже и жени. В моя и в нейния живот. Както всеки мъж непрекъснато ти казват, че някоя лелка те е харесала, че ти изпраща поздрави, че ти праща целувки, че някоя баба е написала нещо много весело за тебе и така нататък. Аз се шегувам с нея с това, че тя, тъй като е голяма звезда, има страхотни обожатели и те би трябвало да са навсякъде около нея и да внимава просто. Би ли доверила на него да преобрази твоя дом? Да. Освен това, той идва, аз правя наводнения, чудеса, някакви се случват вкъщи. Първият човек, на който звъня, е Влади. Задачата е доста лесна. Просто влизаш в един дом, буташ всичко, което е възможно, за да се превърне в една празна кутия. След това питаш Мария, какво искаш да остане в този ъгъл, 2-3 акцента и това е. Моята къща мечта няма стени, със сигурност никакви, а определено е има пространство в нея. Затова харесвам страшно много, ако трябва да избирам къде да живея, бих си купила помещение във фабрика и бих живяла в лофт, защото това е помещение без ограничения, там нищо не те сковава и задържа. Освен с бригада Нов дом се занимаваш с много други неща. Какво още ти се прави? С всичко, от което изпитвам страх. Аз съм изпитвала страх от това да си журналист, от това да си водещ, от това да правиш такова социално предаване. Бих се снимала и в киното, но обаче нещо не ме канят. Не знам защо. Най-вероятно ще трябва да си направя някакъв филм сама. Предполагам. Много бих искала да развия все още това, което сме започнали с една много моя близка приятелка Мария Каракушева. Един проект, който се казва Две Марии, едно пиано. Това е нещо като музикален стендъп или мюзикъл, или не знам, много е странен този формат, той си е някакъв наш.
падна долу море. И проби тупка. Освен бригада на Овдом, аз имам един наистина хубав живот, който е свързан с моя син. Имам прекрасен син, Дани Бой. Чудесни хора около себе си, мои приятели, с които се виждам много често. Аз съм се занимавал с човешки ресурси, това съм завършил. Но моя баща беше много голям строител. Той беше човек с много, много сериозно реноме, бе построил много сериозни гради в София. Когато той беше жив, аз не се занимавах с това. Аз правех лампи и се занимавах с интериорен дизайн и тем подобни неща. Когато той така мигновено си тръгна от този свят, изведнъж се завъртяха така нещата, че аз започнах се занимавам с това, което той се занимава. Просто някои хора го наричат съдба, аз го наричам хубав път, по който върва.